изрядна съпруга, един оригинален човек, лично от оркестъра по желание на чермаджийката. Айде, продължаваме Мария Касиенка от чермаджийката, специално за рейда брат за Ечна, за най-добрия брат на оператора, за рейда съпруга. Продължаваме на оригинално. Дошли кръстника. Айде за кръстника тогава.
специална за младото семейство на всички гости. Хайде, Венгия! Чорбаджиите и най-вече младото семейство, като им пожелава да имат една мъжка рожба да се казва Илия. Това е поздравлично от късника от Денчо. И кой не стане, и кой не чува, съдимата братя, въртава си. И кой на чамина, и кой на шунела, и така Енчо, най-чаровното момче, подарява на своята половинка, неговата съпруга, един златен пръстен от Версаче. И колеги, също така подарява и едно Версаче, едно голямо е Версачето, планеца на своята половинка. Да са живи и здрави двамата, да се обичат цял живот и да имат много момченца в къщата. И така продължаваме за тях една хубава, красива балада лично от оркестъра. Пуснах още на съобщение, август месец ще свири на сватбата Салюка. Така казах чорбаджията. Хайде продължаваме една песенчка, той се съдава една любовна балада, специално за младото семейство. Айде! Главно! Айде, горчиво! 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 Айде за младото семейство продължаваме много специално. Една друга любовна песенчка лично от оркестъра. И така също много специално от всички негови приятели, специално за младото семейство. За Алекс също така и за моята половинка. Лично, айде, ако обичате да дадете на данците. За първи път аз с брача ти не си като другите жени на любовта, който нямахме пари до си ден. Аз за първи път се разплаках от любов тази ден. Аз разплакено искам да съм цял живот.
Неговия приятел, неговата прекрасна съпруга и всички дължности! Искам да те видя света, къща да ти насоя, съдебя любовта. Искам да ти видя света, защита тишина, любовта е права, посита е завърника, се разплагя пред любов. Да си не, аз разплагата, искам да зажива. И така, ако миша, нека мишката миша, а мишарина, вали тук се въда събрука по спата. Досъва е лично оттичва и отганен. Отвалич, айде! Вижо, приготви някой лип за музиката, ма да не едва не, брат ми, молят се. Айде, не се знае. На ръката на Саидо днес, такия червен конец, като ти имам за гърбаци, най-красиви само остатък са. И ще те пелява и съм сама. Искам да ме чувстваш, да ме прегръщаш. И така да заповяда Орко Краля, със сигурната съпруга Босова лично на лошадика. Искам да ме чувстваш, да не да будеш. Айде се, айде присядайте се, даря се. Страх ме, че може да заспиш и след си друг да приотиш. Дай да ми от тебе любовта и очнете богатен свят. Искам да ме чувстваш, като ме прегръщаш и да ми повтарям всяка нощ. Обичам те. И така продължаваме от Макора специално за Асан, за неговата рождена, за неговия зет, за Миша и за Патъл специално. Миша от Макора от Черводжията. Искам да ме чувстваш, като ме прегръщаш и да ми повтарям всяка нощ. Обичам те. Искам да ме чувстваш, мене да повярваш и да ме оставиш да те нося. Hadi продължава да и кишек от оркестъра.